Днес ще се задържи слънчево и почти тихо. Максималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса. От утре облачността ще започне да се увеличава и в неделя на места в западните райони ще превали краткотраен дъжд. Очаква се повишение на минималните температури, ще са над нулата, а максималните ще се задържат между 13 и 18 градуса. Такава е прогнозата. Останете със следобедния блок на BTV Радио. BTV новините. Силата да бъдеш информиран. BTV Радио, за да знаеш всичко. Петък, 21 март, Хиполент отваря нов магазин в новия ритейл парк Ексопарк София на Ботевградско шосе. От петък до неделя там Хипо ще те очаква с отстъпки, изненади и подаръци за малки и големи клиенти. От този петък до неделя в новия Хиполент в новия Ексопарк София. Очакваме ви! Нещо свежо за пролетта? Обнови стила си в Стоков базар Илиянци. Пролетта е тук. Пролетта носи нови идеи, нови цветове, нови модни тенденции. За теб, за семейството, за дома. Ела избери своя нов стил сега в Стоков базар Илиянци. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бял ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бял ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. При суха и дразнеща кашлица, при болно гърло, за здрав имунитет, Мария Мед. Мечтаната кухня с уреди Hotpoint от Зора. Само сега. Индоксова фурна за вграждане с телескопичен водач и 8 функции в пакет с керамичен плод с 2 зони на страхотната цена от 599 лева и с цели 5 години гаранция след регистрация. Търси в Зора и на zora.bg до 3 април. Задаваме въпроси, анализираме и сме там, където светът пише историята. Гледайте новото предаване за международни теми и анализи. BTV Светът всяка събота от 12:30 с Кристина Баксанова и с мен, Иван Георгиев, по BTV. Аз съм Юксел Кадриев, а вие сте с BTV Радио. Слушай BTV Радио, за да знаеш всички гледни точки. В предаването има продуктово позициониране.